Казвам се Вихрен Митев, на 37 години съм вече, доктор по философска антропология. През 2015 година, когато разбрах за климатичните промени, за подписването на Парижското споразумение, всъщност аз наистина се паникьосах. За мен проблемът беше огромен и най-важното беше, че хората не знаят за това, че се случва. А пък темата и феномена на този аспект от природата е това, че ще засегне абсолютно всеки. Написах няколко малки статии, но бързо съзнах, че ако искам да направя нещо, да помогна за справянето с проблема, трябват и действия. И от 2018 година съм основател на фондация Екологичен манифест Манеко, която вече в ден днешен успявам да работя само за нея на пълен работен ден. Мисията на организацията е да повиши осъзнатостта на хората и информираността по теми, свързани с климатичните промени. Започнахме от участие в много международни младежки групи. Включвахме се в протести, правихме протестни акции, включвахме се в събития в почистване на дъно на корито на река или почистване на градинка. Пращаме български младежи да се обучават по екотеми в Европа, в различни места. След това са тези малките инициативи за допълнителна публичност, филмовите прожекции с дискусии след тях или пътуващата екоизложба, която имаме и разпространяваме където можем. Желанието ни е да достигнем възможно повече хора, най-много хора, да ги обучим с темата и да подготвим терен за това те да продължат да работят в тази насока. И сега това, което се появи наскоро и което намерихме с помощта на хора около мен, беше така наречената климатична фреска. Чрез игрови подход, научно поднесена и преработена информация е предоставена на група хора, които могат сами заедно да я обсъдят и да я разберат и осъзнаят и осмислят. Целта на самия workshop е да обучи 1 милион души в целия свят и миналия месец това се случи. Те работят вече 3 години за това. В България сме решили, ако можем да обучим 10 000 човека, че това ще е чудесно. Също така да изградим общност от млади хора. Всичките климатични фрески, които организираме из страната, са през младежки организации, през училища, през учители, които могат да осигурят младежи. Създаването на една нова организация в България, мога да говоря, защото не съм създавал другаде, е един много дълъг и много трудоемък процес. Тоест, едно е ти да можеш да организираш събития, друго е да можеш да ги изпълняваш, трето е да можеш да напишеш проект, който да осигури тези събития, четвърто да си отчетеш проекта, другото е да намериш партньори, да можеш да комуникираш с хората. Тоест много хора могат да имат част от тези умения и желанието да правят нещо сами, самостоятелно, но ако ги нямат целите на куп, е по-малко вероятно да успеят. Определено инициативата препотвърди желанието ми да работя само за моята организация и ми даде ясна представа да разбера колко опит съм събрал, на какво ниво вече мога да работя. И с течение на обстоятелствата и това, че аз никога не съм спирал да се опитвам да развивам Манеко, сега вече мога да работя само за моята организация. Попаднах на среда от хора, които си помагат, които знаят, че ако други се развиват, цялата среда се развива, значи те се развиват. И това ме окуражи и ми даде сили да продължа. И общо взето сме едни хора и ако не си помагаме, няма как. Затова взимаш, после даваш и взимаш, даваш. Не можеш, няма една посока само.